Днес съм на едно магично място, което много обичам. Някои хора се зареждат от морето, други от гората, трети от планината. А когато дойдете и на Кръстова гора, това е супер уникално място, където се зареждате от самото магично място, където енергията тече като река. Тук човек се чувства смирен, чувства енергията. Чувства себе си. Красотата. Всичко. Сега съм точно до Аязмогълъбичката, където водата е толкова лечебна, че който си измие очите, може да прогледне. Поне така казват. Пишете ми, а вие какви уникални места сте посетили?